На жените, понеже и вас ви обичам, веднага ви давам безплатно решение на проблемите с мъжете. Та да спрем да слушаме как те не ставали за нищо, а вие сте голямата работа. Събличите се голи пред огледалото и си правите снимка в цял ръст. Качвате я на компютъра, отваряте на половината екран, а на другата слагате снимка по бельо на 20-годишната Андриана Лима. Взимате лист и започвате да сравнявате възраст, ръст и обиколки. Където нещо не ви достига, пишете минусче. Накрая поглеждате голата истина и си поставяте оценка. Нещо най-вероятно между 3 и 7, но няма да е 10. Жените десетки са там, къде седнещите Андриани Лими. После слагате ръце на слепойчета и спокойно повтаряте: аз не съм нищо особено. Полека ще усетите как слизате на земята, но не бързайте. При някой рязкото приземяване боли. Повтаряйте го 100 пъти дневно една седмица. На седмия ден, след бая сълзи, ми се обаждате и ставаме приятелки. Или ако вече сте излекувани от болестта "аз заслужавам", отивате на среща с първия, който ви хареса и ви обърне внимание. И се държите като жена, осъзнала, че не е нищо особено. Чак тогава ще разберете, че няма проблем и мъжът отсреща да не е нищо особено. Даже е добре, лика при лика сте си. И така намирате любовта. Първо смирение, после никакво осъждане на другия, преди да сте преценили реалистично себе си. И когато ви нападне мисълта: ама той еди какво си, връщате мантрата от личието и се отпускате. Ето там е любовта, където двама обикновени човеци се хващат за ръка и продължават рамо до рамо, без да се сочат с пръст. И най-важното, спрете да слушате хората, които ви обясняват, че заслужавате повече. Заслужавате колкото получавате. Който ви лъже, не ви мисли доброто. Поне пред себе си бъдете честни. А мен не ме мислете. Аз не съм на пазара. Толкова е просто.